Хората, които станаха известни случайно. Синди Кимбърли. Синди Кимбърли стана известна, след като Джъстин Бибър публикува снимка в профила си в Инстаграм с надпис ОМГ, кой е това? Синди вече има няколко договора с големи модни агенции и купища покани за корици на известни списания. Джереми Миик. Животът на Джереми Миик се преобръща на 180 градуса през 2014, когато полицията публикува негови снимки във Фейсбук. Кадрите развълнуваха жените по цял свят, а Джереми получи предложение от модна агенция. След като излежа 3 годишна си присъда, сега той дефилира на модния подиум, живее в луксозна къща и кара скъпа кола. Бади Уинкъл. През 2015 17-годишната правнучка на Бади се прибира вкъщи от училище и заварва прабаба си облечена в дрехите й. Тя я снима, качва снимката в социалните мрежи и за кратко време Бади събира милиони лайкове, положителни коментари и споделения. Уинкъл е участвала в клипове на Майли Сайрас и Фърги, участвала е в сериали и реклами. Филип Дюма. Преди да навърши 60 години, Филип Дюма решава да си пусне брада, да качи снимките в интернет и да попита последователите си дали е подходящ за работа в модната индустрия. В момента вече 63-годишният мъж е забелязан от куп модни агенции и е сред едни от най-разпознаващите лица в индустрията. Нусрет Гьокче. Турският готвач става популярен в интернет през 2017. Той става толкова известен, че дори световни звезди от ранга на Леонардо Ди Каприо имитират неговия характерен жест при усоляването на месото. Свен Отен. Свен Отен става известен през 2013, когато качва видео, на което танцува. Видеото днес има над 48 милиона гледания. Бързата слава води до основаване на собствена школа за танци, участие в реклами и реалити формати.